Анабела Даймонд. Ей, това е песента. Така, Анабела Даймонд. Плажът е много добър с плавен заход. Район на Инджекум. Това е територията. Стандарт Seaside. Много яка песничка. Така. Чудесно. Секундичка. Така. Ето виждаме всичките варианти. Чудесно. Козметика. Душ кабинка. Стандартно. Така. Интересната информация е, така, стандарт ленсайт е същото. Така, интересна информация тук е, че въпреки, че има близост до река, няма нужда, въпреки първоначалните мои предположения, че ще трябва нещо против комари, но въпреки аз на всеки случай бих си взел. Казаха, че всеки 3 дни обработват против комари пръскат. Така, атриумчето. Ultra Inclusive 24/7. Последна реновация 24-та година. Алакарт едно посещение за 7 безплатно. Като интересното е, че на една маса могат да избират от различните менюта, от различните 4 ресторанта. Т.е. всеки може да се избира и по този начин е много готино, че всеки ще получи това, което иска с едно единствено посещение на компанията. Това е много добро. Така, интернета в лобито е безплатен, иначе е евро на ден. Така, комбинира се с Анабела парк, който е значително по-евтин, но също така гостите от Анабела парк могат да използват и територията на Анабела Даймонд. Така, това е готинко също.